Здравейте на канала Звездни стъпки. Отново сме заедно, за да разгледаме месец октомври през призмата на Таро. Влизаме в новият месец след едно огнено пълнолуние в Овен, да видим къде ще ни заведе то. Подсещам ви отново да гледате видеята, освен за зодията си и тези за вашите асценденти Луна, за да получите по-пълна картина от тази прогноза. Напомням, че е само прогноза, при това обща и няма как да пасне на 100% на всеки. Но след като я гледате, има нещичко за вас тук. Благодаря, че сте с мен и ме подкрепяте с лайкове и коментари и абонаменти. Темите, които ще разгледаме, са вашата обща енергия за месец октомври. Знаете, тя е водеща относно това в какво настроение ще бъдем и как ще възприемаме и реагираме на събитията. Сферите ще бъдат работна, любовна и този път съм решила да включа една нова тема, вашият социален кръг. Ще продължим с въздушните знаци, близнаци, везни, водолей. И така, можем да започнем с да поискаме от Таро обща енергия за месец октомври, зодия близнаци. Каква енергия ще бъдат зодия близнаци през месец октомври? Прекрасно. Каква енергия ще бъдат зодия везни, които вече са рожденици? Честит рожден ден на всички везни. Нека да видим тяхната обща енергия. И зодия Водолей. Каква енергия ще бъдат зодия Водолей през месец октомври? Прекрасно. До тук така месец октомври сякаш носи баланс и хармония в живота на въздушните знаци. Нека да започнем с близнаците. Сякаш първото, което ще кажа, че се възстановявате от нещо, възстановявате се много успешно. Тук ако става дума за здраве, месец октомври би бил прекрасен, подходящ да обърнете внимание на здравето си, защото всички процедури и лечения, така, които ще ви се наложат, всъщност ще дадат резултат, ще бъдат благоприятни, така че по отношение на здравето, прекрасен месец октомври, възстановявате се от нещо. Другото, което мога да кажа за близнаците обща енергия, някаква мечта, като че ли така отново набира сила, отново си прокрадва път, така че работете по мечтата си. Сега резултат от това нещо може и да дойде в следващият месец, но при всички случаи сте така на верният път, напипали сте тона, напипали сте енергията, една мека, приятна, водна, като че сякаш ще бъдете в така и в енергията на водата и ще можете да сте гъвкави и да възприемате събитията по един мек начин, като че ли ще ги възприемате и интуитивно, така че прекрасно за вас, близнаци, възползвайте се от тази енергия. Зодия Везни ще бъдат в енергията на кралица Пентакли, която е жената, която е постигнала една така материална стабилност, която е постигнала и емоционална такава. Тя се владее, тя има достатъчно, може да дава, може да посъветва, ще бъдете една приятна компания, ще бъдете като че ли така много домакин на събития през новият месец, но това няма да ви умори, няма да ви изтощи, напротив, това би ви заредило, защото всъщност това е нещото, което можете да правите най-добре, така да посрещате, да давате, да раздавате и колкото повече давате някак през месец октомври, толкова повече ще имате везни прекрасна енергия. Ще бъдете грижовни, ще бъдете така, ще могат да се
Ще ви търсят за съвет и така ще могат да поплачат на рамото ви приятели, без това всъщност без това да ви ощети по някакъв начин енергийно, така че страхотна стабилност и материална, и емоционална такава за везните. А, Водолейчетата тук ще трябва а, да сложат един ред и те ще успеят съответно в даването и получаването на ресурс. Тук ще бъдат много така балансиращи по отношение на това аз какво съм получил и аз какво ще дам. Може би месец октомври така е момент за такава равносметка. Ще бъдат много внимателни и няма да допуснат така да дадат и ако става дума за пари и лев повече от това всъщност, което са получили. Ще си пестят времето, ще си пестят и емоциите. Всъщност ще дават точно толкова, колкото ще получат. Тук мога да кажа, че ако имате възможност да дадете нещо благотворително, не се скъпете за това. Тук това нещо ще ви се върне от Вселената, така че имате ли, вие ще имате възможност да помогнете на някой, всъщност го направете, така не се колебайте за това. Но така една много, много балансирана енергия. Тук ще си разчитате точно нещата. За тези от вас, които се занимават с пари, всъщност никой няма да може да ви така, нито да ви излъже, нито да ви надхитри, нито всъщност да ви накара да платите нещо повече от това, което всъщност струва то. Много така на кантар е всичко при вас, но много справедливо и много умело ще успеете да си разпределите ресурсите. Дали финансови, дали емоционални, дали времеви, ще успеете да балансирате нещата. Водолей, държите всичко някак в ръцете си много стабилно. Страхотно. Страхотно, извинявайте. Вижте, тук не съм използвала тези карти отдавна и те така явно доста са насъбрали и доста искат да говорят, така че да видим какво ще ни кажат в работната сфера за въздушните знаци през месец октомври. Питаме за работа, въздушни знаци, месец октомври. Тук най-вероятно месец октомври няма да донесе така желаните финансови резултати. Сега това е малко обяснимо предвид цялата ситуация и предвид това, че някак може би разходите ще ви се увеличат. Това няма да ви хареса. Но тук, както казахме, всички вие сте в енергия, в която някак няма за какво да се притеснявате относно материалната част. Така че тук твърде вероятно е да не ви стига времето за всичко това, което искате, за всичките цели и задачи, които сте си поставили. Няма да ви стига времето. Ще имате нужда от помощ, така че не отказвайте такава или помолете за такава. Не се нагърбвайте с всичко сами, защото всъщност няма да се справите. И това, с което се занимавате и така искате да сте максималисти, няма да бъде толкова ефективно. Така че бъдете внимателни в работната сфера. И така имайте едно предупреждение, че финансово някак, може би за този труд, всъщност, който ще хвърлите и който ще вложите, няма да ви се заплати толкова, колкото очаквате, заслужавате или това, за което сте се договорили. Имайте едно на ум и така вземете мерки. Някак, ако е възможно предварително, или поне не очаквайте кой знае какви резултати, за да не бъдете разочаровани. Някак ще трябва да полагате повече труд и повече усилия,
сякаш няма да сте доволни от резултата. Но има и такива месеци. Нека да видим любовта. В любовта какво ще се случва. Тук доста от вас, така една част ще бъдат много романтично настроени и сякаш готови да поднесат чувствата си. Друга част от вас като че ли ще се затварят и не искат да чуят и не искат и да допуснат всъщност този човек до себе си. Тук това, което мога да кажа, че сте решили сте сякаш да си дадете почивка. Нека да видим и тук и романтично таро дали ще потвърди. Решили сте да си дадете почивка и сякаш не ви се слушат обяснения, не ви се слуша така поредното извинение, някак ви се струва всичко, че е лъжливо. Да видим дали имате основание и дали се блокирате. Тук това, което мога да кажа е потърсете повече информация. Вие си правите изводите и сякаш сте си затворили сърцето за някой, който иска да стигне до вас. Други от вас са готови да направят предложение, но ги е страх всъщност от да не им затръшнат вратата под носа, сякаш. Нека да видим дали е така. Да, тук за повечето от вас така виждат се излизания, виждат се събирания, виждат се някакви срещи, но като че ли ви е страх по някакъв начин да не се чуе лоша приказка за вас, някак си да не ви оклеветят по някакъв начин незаслужено. Така че внимавайте, имайте едно на ум, но тази предпазливост, всъщност, която сте си сложили тук, ще ви лиши от приятни емоции, от приятни преживявания и от това всъщност да придвижвате нещата напред в любовния си живот. Тук сте си сложили една спирачка и едно не, сега не мога, зает съм. Всъщност не сте заети, а някак се страхувате. Се страхувате защо? Защото нямате информация относно дадения човек, дадената ситуация и как ще се развие тя. Така че една голяма предпазливост. Така че също така, ако може това нещо да бъде като съвет, като предупреждение, че вие се затваряте за нещо хубаво, което се опитва да дойде към вас от страх някак да не клюкарстват по ваш адрес, така по-скоро. Да, и тук доста възможности също. Затваряте си възможностите по този начин, възможностите за избор, като се блокирате се за комуникация. Нека да видим социалния ви кръг, какво се случва за вас в социалния кръг през новият месец. Нека да видим още нещичко. Много запознанства, много комуникация. Тук твърде вероятно е да се появи да се появи един господин, който някак ще ви очарова. Хем така с едно, може би с така нестандартния му начин на комуникация. В същото време той зад тази маска ще е скрил така солидната си същност, която обаче така може би няма да покаже на пръв поглед, на първа при запознанството ви, но така мъжка енергия във вашето енергийно поле, в социалния ви кръг, мъж, който така си знае си мястото, знае на какво е способен, но така много комуникация, тук много, може би по интернет, но и не само, много съобщения, много динамика, много хора ще има около вас през месец октомври.
И сякаш вие ще бъдете така като център на внимание насред, вашият социален кръг. Но определено подчертана мъжка енергия на човек с земна енергия, но не е задължително да е от земните знаци, просто човек, който така добре подсигурен, знае какво иска, знае към какво се стреми и така налети в облаците, така че подчертано такъв човек ще има във вашия социален кръг, който ще бъде важен за вас. Тук за някой от вас може да бъде а, или вашият шеф и началник, или пък тук някой от вас може така да въведат своя съпруг в социалния си кръг, ако до сега сте посещавали такива хоби и занимания сами, може да решите да включите и съпруга си всъщност в тях, така че интересен месец октомври, динамичен и така с присъствието на много хора и много, много комуникация. Приятна, забавна, лека комуникация. Така че излизайте повече въздушни знаци през новият месец. Това ще ви радва душата. Излизанията и събиранията с приятели в социума. И нека да видим съвет. Какъв е съветът? Съветът за вас е съветът за вас е търсете съвет. Наистина, ако ви е необходим тук съвет търсете компанията на хора, които са така информирани, ерудирани в своята област. Необходимо ли, имате ли някакво колебание тук, особено в работната сфера? Тук за тези от вас, които се блокират относно любовния си живот, търсете компанията и съвет на човек със знания и с опит. Тук като някакъв духовен учител също за вас не се затваряйте за присъствието на такъв човек в живота си. Тук на дъното имаме и кралят на мечовете. Така че бъдете отворени за човек, който знае и е така във вашето енергийно поле през новият месец. Той има на какво да ви научи и не случайно е в живота ви и наистина е на ваше разположение. Този човек е насреща, за да отговори на въпросите ви, за да ви даде повече яснота, повече от своя опит. Почерпете от неговия опит. Наистина това ще ви бъде така явно безкрайно нужно и безкрайно полезно. И всъщност ще ви помогне да разрешите някоя друга кризисна ситуация в живота си. Така че потърсете учител или лекар, или човек със знание и опит относно всеки един въпрос, така по който се колебаете. Не се опитвайте да разрешавате проблемите си сами. Това е съветът за въздушните знаци през месец октомври. Това беше и вашата прогноза. Благодаря, че останахте с мен до края. Желая ви един вдъхновяващ месец октомври. Следвайте своя звезден път и до скоро!